речи крестьянская революция, о необходимости которой все время говорили большевики, совершилась! Ура! Христос възкръсна! Здравейте, роби на комунизма! Вие гледате първото антикомунистическо предаване. Аз съм Георги Жеков. В предаването за месец февруари ви разказах за комунистическия терорист, престъпника Костадин Илиев Илинцов от Пловдив. За него комунистическия престъпник Георги Танев, министър на вътрешните работи, пише в предложението за до секретарията на ЦК на БКП за увеличаване на пенсията му. Другари, Костадин Илиев Илинцов има значителни заслуги към органите на МВР в борбата за защита сигурността на страната. Преди 9 септември 1944 е подпомагал борбата на БКП срещу монархофашизма, признат за активен бандит трета категория. Обадиха ми се зрители на предаването от село Устина, Пловдивско, и ми казаха, че той всъщност е оттам. Той е техен съселянин. И част от продажната му престъпна фамилийка живее на село. А тук в документа дават адрес Пловдив, улица Ленин, номер 6. Сега искам да благодаря на тези, които финансово подпомагат предаването и без чиято помощ то не може да съществува. Ангел Божиков, Малин Тодоров, Божидар Тончев, Виктор Митев, Иван Абрашев, Пламен Минев, Станислав Емилов, Иван Джамбов, Бай Любо, Борислав Байчев и, разбира се, Здравко, който днес, 3 юни, има рожден ден. Желая му да бъде все такъв непримирим с комунистическите престъпни изчадия адови, да бъде здрав и да дочака деня, в който България ще се освободи от комунистическите изедници. Това няма да стане, абсолютно съм сигурен, но му го желая не само на него от сърце, го желая на всички нормални хора, не само тук, но и по целия свят, да се освободят от комунизирания свят, от комунистическите убийци и терористи. Да се надяваме, все пак трябва да имаме някаква надежда, че поне неговите внуци, децата му едва ли, но поне техните деца, внуците на Здравко и на всички вас, ще живеят в една нормална държава. Но кой ще я направи? Кой ще направи тази бълшевишка кочина нормална страна за живеене с нормални хора? Няма как да стане. Здравко, ако теб те нямаше, не е пресилено да кажа, че и мен нямаше да ми има. Ти направи и невъзможното, за да оцелея. И двамата с тебе, с помощта, разбира се, и на жена ми, и на още най-вече на нея, и на още и на брат ми, и на мои приятели, аз съм между вас. Аз отново се мъча поне да грума комунистическите уроди. Който чул, чул. Който не, не. Така че цялото ти семейство, бъдете здрави и щастливи, колкото може щастливи в тази бълшевишка кочина, и намерете начин да се спасите от тук. Сега, уважаеми роби на комунизма, комунистическите, бих казал, олигофрени, те са си олигофрени, са създали във Фейсбук една сбирщина от комунисти и от безмозъчни дебили, облъчени с комунизъм, и са я нарекли БАП, Българска антикомунистическа партия.
Не един път съм говорил за тази група и съм ви казал, че ние от БАП нямаме нищо общо с тях, нито пък те от фейсбук групата, от сбирщината, бълшевишката сбирщина БАП, имат нещо общо с нас. И съм го доказвал. Сега пак ще ви го докажа. Тези, които не са безмозъчни, а имат поне малко мозък в главата и по-малко петолъчки, сърпови и чукове, са се разкарали от тази сбирщина и не искат да имат нищо общо с тях. Други обаче, които явно са абсолютно безмозъчни и само петолъчки, сърпови и чукове са им в кратуните, са останали като смятат, че тези не само създалите групата, но и участниците в нея са антикомунисти. При всичките им публикации, които се мъдрат там, да си въобразиш, че това са наистина антикомунисти, трябва да си наистина, трябва да си се пръкнал безмозъчен. Защото ако не си се пръкнал безмозъчен, все пак някакъв сиво вещество, някакво ти останало в главата и можеш да прецениш. Ама едва ли ще можеш. След като я съм го казал десетки пъти. Друг е въпросът, ако знаеш, че тези са комунистически отпадъци, не случайно създали точно такава сбирщина с точно такова име, обаче ти ги разобличаваш. До сега аз не съм срещнал такъв, който да ги разобличава публично в интернет, че това са комунистически уроди. Когато аз тръгнах да правя БАП, изобщо от Фейсбук тогава нямало, предполагам. Как се пръкнаха изведнъж тия същите със същото име? Целта е ясна. Да се втълпи на антикомунисти или на такива, които биха станали антикомунисти и биха дошли в истинската БАП, че и тази партия БАП, а другите са банди, но тази партия е същата като останалите банди. Съюза на Държавна сигурност, ГЕРБ, Атака, ВМРО и всички останали, БСП, БЗНС, което разбира се, че не е верно. Сега ще ви го докажа за кой ли път. Отгоре пише Българска антикомунистическа партия в скобки БАП. И да знаеш, Минки, че последният комунист на планетата ще умре в България, даже когато в Съветска Русия няма да има нито един жив комунист. Какъв народ сме, Минки, какъв народ? Димитър Талев на завой. Заради това изречение е изпратен в лагер. Смятате ли, че аз бих публикувал такова нещо? Или някой мой съмишленик? Разбира се, че не. Защо? Това е факсимиле от първото издание на романа на завой от 1940 година. Сега ще ви прочета какво е казал комунистическия ортак Димитър Талев. 40-та година. 4 години преди злокобния ден, 9 септември. Цитирам. Уморен съм малко. Една случайна среща ме тласна по съвсем друга посока, не там, дето смятах да отида тая сутрин. Зареях се по следите на някогашните си блянове. Знаеш ли, Милке, не е Минке, а е Милке. Поне като цитираш нещо, го цитирай точно. Последният правоверен комунист ще умре в България. Не последният комунист на планетата ще умре в България, а е последният правоверен комунист ще умре в България. И тогава, когато никъде по света няма да има правоверни комунисти, нито дори в бълшевишка Русия, тук у нас все ще се намери някой. Ах, какъв народ сме ние! Виждате ли разликата? Даже когато в Съветска Русия няма да има нито един жив комунист, пишат комунистите от БАП. А то е и тогава, когато никъде по света няма да има правоверни комунисти, нито дори в бълшевишка Русия. Тук у нас все ще се намери някой. Ах, какъв народ сме ние! Да, какъв народ сме ние, за да тачим комунистически ортаци като Димитър Талев? След малко ще видите.
Но да продължим с публикациите. Някаква друга бълшевишка сбирщина от комунисти и безмозъчни дегенерати, завършени дебили, се наименувала Гражданска инициатива за демонтиране на паметника на Съветската армия. Абсолютно съм сигурен, че нито един от тези, които толкова силно желаят демонтиране на бълшевишкия паметник, стряскащ и живи и мъртви, не е гласувал за мен. Абсолютно съм убеден, нито пък е агитирал за мен, това пък още по-малко. Те също публикували комунистическия ортак Димитър Талев, но иначе искат да се махне паметника на Съветската армия. След малко ще видите страхотни неща за Димитър Талев. И пак тези от Българска антикомунистическа партия правят реклама, възхищават се от агент Сашо Илян Василев и пускат негови интервюта. Кой е Илян Василев? Това е картона на Илян Василев, образец 1. Илян Драганов Василев, роден на 7 юли 56 година, международник, вместо работа, постоянното присъствие на присъдружната бълшевишка банда БЗНС. И образец 3, Софийско-градско, отдел 01, Сашо, дата на регистрация 9 март 88 година. Баща му също е член на безбожната терористична антибългарска бойна банда БКП. Друг път за него. Сега само да видите от какви се възхищават тези от БАП. Допускате ли дори за секунда, че аз ще ви предлагам, ще ви запознавам и ще се възхищавам от бълшевишки агенти, от бълшевишки престъпници, техни отрочета или техни подлоги. Но това е целта. Продължавам нататък. Бълшевишката паплач от Българска антикомунистическа партия пишат: Христо Иванов е първият български политик, комунистическия престъпник Бойкикев. Първо казват, че Иванов не е Бойкикев и го имат за политик. Изобщо през акъла на тия ни минава, че българските политици бяха изтребени от създателите на този Христо Иванов Бойкикев, който намери смелост да каже, че България е изцяло пробита от Кремъл и това повече не може да продължава. Това означава, че всички политици, престъпниците, криминалните терористи и убийците ги имат за политици след 44-та година, са обслужвали и продължават да обслужват изцяло интересите на Русия у нас. Каза го в парламента. Бълшевишката незаконна кочина за тези от БАП е парламент и е судивителна и да ви се набие. С червени букви са го написали, каквито всъщност са им картуните и всичко около тях. Но ме заболя наистина, когато прочетох от Андон Качарков, защото знам той чие име носи, че той се възхищава от един друг агент, Тодор Колев. Тодор Петров Колев, роден 26 август 1939 година в Шумен. Вербувал го Стефан Тенев, 1987 година на 11 март. Софийско-градско на МВР ДС-0602, агент Петров. За съжаление, има писмо с искане за унищожаване на досието му. Останали са само картон образец 4 и регистрационен дневник, така както и на Томас Пространов, агент Ян, е унищожено досието. Но Андон Качарков се възхищава от него. И разбира се, аз реагирах, той ми написа едни абсолютни глупости. Ето това. Това наистина ме засегна, защото съм правил предаване, ако си спомняте. Той е роднина
на Димитър Захариев. А Димитър Захариев е един наивник, който се оставил в ръцете на агент Пламък Исавов, Никола Димитров Даскалов. Толкова предавания направих за този мизерник и престъпник Никола Даскалов. И там видяхте писмата, които Димитър Захариев му е писал. Той ги е докладвал веднага на главорезите от Болшевишката партийна сигурност. Андон Качарков е физическия убиец на съветския изрод и турски изрод Яне Сандански, на предателя на българщината. Не случайно комунягите наименуваха цял град на негово име. Някакъв болшевишки кретен или кретенка беше написал в Фейсбук, разбира се, хубаво е да имаш Фейсбук, гледаш и отсяваш. Нямаше да разбера иначе за двамата Митеви какво представляват всъщност и нямаше да се разкарам от тях и тях да ги разкарам от себе си. Та, прочетох, че думите казани от комунистическия ортак Димитър Талев, 40-та година, той още не е бил ортак, той преди това е бил с тях, после му идва акъла за малко и накрая си пука точно какъвто трябва, комунист. Та, думите принадлежали според този дегенерат на Радой Ралин. Вижте колко са тъпи и немислещи някой от вас. Възможно ли е това нещо да го каже убеден комунист, какъвто е Радой Ралин? Ами, няма логика, въпреки че при болшевизма логика липсва, както виждате сега от съветски подлоги станаха украински подлоги. Не могат да разберат, че едните и другите са комунисти, но ругаят Русия, а тя е СССР. Ругаят генералния секретар на КПСС Путкин. Така че и това може да се случи, но малко вероятно. Сега да видим какво представлява този за кратко Радой Ралин и повече ще се спрем на Димитър Талев. Защото това си заслужава. Върви някаква легенда, че той е мъченик на комунизма, че той е страдалец, че той е бил в концлагер. Изобщо някаква такава още от години, дори и аз се бях заблудил, но не знаех фактите. Когато вече ги разбрах, прогледнах и ми стана ясно. Но защо тези, които би трябвало да ги знаят, по-възрастните от мен, са ме заблуждавали, а и те са били заблудени? Това не го разбирам. Та сега да видим какво представлява убедения комунистически престъпник и терорист, активния бандит против фашизма и капитализма Радой Ралин. Осъзнавам, че баща ми е малко по-различен от другите още като дете, тъй като когато той ми помъкнеше някъде с моя брат, непрекъснато го спираха някакви хора, заговаряха го, тъй като по това време медиите всичките бяха под контрол. Той беше превърнал улицата в своята медия. Той непрекъснато коментираше, правеше, подвикваха си приятели, като се виждаха. Ако усещаш женската, притегнеш на ръка, за нея си и ще вървиш. Представяме обикновено един Радой Ралин на парче. И по тази причина младите хора не могат да разберат смисъла, значението и мащаба на тази личност. Те не познават първо периода на социализма. Това е твърде сложно да им бъде обяснено на тях. И как в този мрачен период от техните много бегли представи има личности от мащаба на Радой Ралин, който може да за него говорим за свобода, говорим за един убеден демократ. Не случайно той беше този, който извика на първия митинг да живее нашата хуманокрация.
Тоест, тази реч, която в тези трудни години, наистина на лимитирана свобода, може да се разхожда свободен. И то още от първия момент. И по този начин представени на младите хора личността на Радой Ранов. Започнало още с едно от младежките години, с едно изкушение от комунистическата идея. Много ентусиазирано посрещано от 9 септември. Тази опория много бързо стихва. В момента, в който от 49-та година вижда какво се случва с Сталинови тип социализъм, с цялото това насилие. И той започва още в този момент да има своята колективност. Аз наричам този тип. Те са малко, не повече от 7 до 10 мога да изброя. Контрадуктивни интелигенти, би казва интелектуалци, последствие стават, защото това са хората, които правят послания към голяма част от обществото. Другарката бълшевишка манипулаторка, назначена за доцентка, докторка Наталия Христова от Нов български университет за промиване на мозъците на младите хора, се е загрижила за младите хора, че не могат да разберат смисъла. Ама причината каква е? Защо не могат да разберат смисъла на тази личност, комунистическата личност? Те не познават първо периода. Защо не го познават периода, бе, другарко Христова, неуважаема, презряна другарко Христова? Защо не го познават времето? Не периода, а времето. Защо не го познават на социализма? Ами благодарение на такива като вас, които им промивате мозъците с болшевизъм и не им казвате истината за мракобесния, кървав, терористичен комунизъм. Има ли бегли представи? Не, те нямат никакви представи. Както нямат представи и за Радой, защото такива като вас, бълшевишки манипулатори, дезинформатори, завършени изчадия адови, лъжете непрекъснато. И тук, в този филм на антинационалната, антибългарска телевизия Парцал, няма да кажете истината за този комунистически терорист и отпадък, Радой Ралин. Твърдението ви, че той е бил убеден демократ, комунист и демократ, има още един такъв бълшевишки отпадък, Евгений Тодоров, който се перчи, че бил демократ. Аз казва съм комунист-демократ, дървено желязо. Комунист бил, демократ бил. Комунистически престъпници не могат да бъдат демократи. Тези трудни години, те бяха зловещи години. Кой ги направи? Ето такива активни бандити като този Радой Ралин. Те направиха живота черен на българите и на българките. И на децата, и на възрастните. Започна още с едно младежките от години, с едно изкушение от комунистическата идея. Излиза, че комунистическата идея нещо много хубаво изкушение, изкушавало го. Кое го изкушава, бе? Кръвта? Масовите гробове, това ли го изкушават? Той е роден 22-а година. Той не е ли можел да чете? Колко книги са издадени в царство България, свободно, независимо и демократично царство България, които разказват за бълшевишките зверства в съветска бълшевишка Русия, концлагерна Русия? Той не е ли знаел, не е искал да знае? Защо от 13 годишен става ремсист? Младежите стават легионери, стават бранници, ратници. Този става ремсист. Едните искат силна и мощна България, другите искат България да стане съветска република. Този от тях. Изкушението, увлечението му и посрещнал с ентусиазъм 9 септември. Кои посрещат най-злокобния ден в историята на държавата си ентусиазирано? Ами такива е като тоя, бълшевишки терористи. На 13 години ти да станеш ремсист. Представяте ли си какви родители имал тоя? Независимо дали бил осиновен или не. Кои са го отглеждали и кои са го възпитавали и как са го учили? Ми той като тях. 49-та година той уж бил разбрал насилието. Ама то не е Сталиново насилие, то е Лениново насилие. На болни от сифилис масов убиец, обратния Ленин. Той въвежда насилието, а не Сталин. Сталин е негов ученик, така както и
Путин е техен продукт и ученик, както и всички преди него, както ще бъдат и останалите след него. Той 49-та година, този терорист, защо е признат за активен бандит против фашизма и капитализма? Защото и той е взимал участие в това насилие, от което той се бил отвратил, сталинското насилие. И има идиоти, които вярват и зяпат и гледат. Продължаваме нататък да видите манипулацията каква е. Издание на ЦК, но Радоя не се впечатлява от това, че издание на ЦК. И бялото и черното пък се получава сивото. Още през 1953 година инициира създаването на сатиричен театър Стършъл. Събират се една група на Христо Ганев и Валерий Петров. Цялата тази група, която прави тези малки представления, театъра е задали сред няколко представления, но Радой не стихва, защото цялото това бунтарство, което той носи по природа, той пише писмо специално до ЦК с предложение да се направи държавен сатиричен театър, т.е. да се продължи това. Не се съгласяват, но именно това от 57 година не остава някъде нечуто, и през 1957 година се основава сатиричния театър. През 1955 пише приказка за стълбата по Смирненски, която предизвиква много бурни реакции. Кой е Валери Петров? Знаете много добре. Смърт, смърт, смърт. Това му е приятел, този, който иска смърт на българския народ. Този, който възхвалява насилието и терора. Болшевишкото насилие и болшевишкия терор. Валери Петров. Смърт, смърт, смърт. Сега новоизпечените антикомунисти обичат да го иронизират, че той какво? Той е бил галенит на режима, той е бил удушник. Той по този начин той е бил шута, така че хората да негативната си енергия срещу режима да отреагира. Сега тук има една друга история. Радой Ранин е в младежкото комунистическо движение от 13 годишен. Още от детските ренсови групи. И той имаше изключително голям авторитет не само сред читателите, сред публиката, сред хората, които не обичаха режима или ненавиждаха режима, но Радой Ранин имаше изключителен авторитет сред низовите партийни маси. Не дръзнаха да правят повече репресии, защото нека да не разглеждаме Българската комунистическа партия като някаква монолитна история. В самата Българска комунистическа партия имаше различни фракции, които се бореха помежду си за надмощие. И аз си обяснявам по този начин защо репресиите срещу Радой Ранин не бяха такива, да кажем, както срещу един Илия Минев. Тъкмо това негово минало го правеше авторитет сред низовите партийни маси и действително поради тази причина играеха някаква игра с него. Това може да изтресе само комунистическия интернационал. Точно така е наименован този болшевишки отпадък. Тин Стоянов, комунистически интернационал. За да дадеш такова име на отрочето си, представяш ли те ли си колко болшевишки изрод трябва да бъдеш? Много. Другите са наименували Ленин, Сталин, двамата братя Ленин и Сталин. Говорил съм ви за вас, единия хокеист от Левски. Още работи, жив е, работи охрана, пазач в една поща. Този комунистически интернационал сравнява Радой с Илия Минев. Не били такива репресиите, ма чакайте, бе. Този Радой е от репресиращите и затова е признат за активен бандит, докато Илия Минев е от репресираните. Точно такива като Радой репресират такива като Илия Минев.
Това, че той имал авторитет сред комунистите. Ами ще има авторитет, разбира се. Активен бандит, как няма да има авторитет? От 13 годишен е в бойните ремсови банди. И признанието, че има различни фракции в комунистическата банда. Естествено, разбира се. Има различни малки бандички в голямата банда, които се борят за власт. Този Радой попада в една от тези банди, която обаче в момента не е взела властта. Няма общество демократично без опозиция. Аз бях съден втори курс, когато се запознахме с Радой Ралин. Бях част от една великолепна студентска тайфа. Той много ни харесваше. Много често бяхме заедно. Излишно е да казвам обожанието, с което ние се отнасяхме към него. Това беше точната дума. Беше невъзможно да излезеш по Софийските улици без хора да се Радой. Стига толкова. Разбрахте ли сега, че това нищожество още от студентските си години, а то е закърмено с комунизъм, се възхищава и се прехласва по активни бандити. И гордее се, че е бил в една тайфа с този комунистически престъпник. А този пък му е наливал болшевизъм в кратуната и не случайно накрая комунистите толкова разчитаха на него и го направиха президент на незаконната болшевишка кочина, концлагер на Съветска България. Е, аз го разобличих, но е какво от това? На първа инстанция спечелих делото, на градски съд, разбира се, трима съди, комунистически отрочета 100 на 100 и той беше оправдан. Хубаво е, че си признава, че се е захласвал по комунисти. Това, че не е само той, но вие не трябва да се не трябва да им се връзвате на болшевишките манипулации и игрички. Този е престъпник. Погледнете го, запомнете го и си го набийте в главите. Този, който виждате в момента, е комунистически престъпник и то от високо ниво. И то още от малък. И сега ще чуете и разсъжденията му. През живота си да влезе в конфликт с възгледа си, какво трябва да бъде обществото. Той дори се надяваше в началото на промените, че макар с много големи задръжки, но той се надяваше, че на новото общество, което ще изградим след промените, всъщност ще даде възможност за развитие на много по-голяма част от на българските граждани, отколкото до сегашното общество. Всички средства на насилието още продължават. И радиацията на тяхното дългогодишно влияние. Моят ще бъде продължителен и всички честни сили са наши съюзници. Не могат да бъдат хорествани честните преследваните комунисти. Не е уместно с лека ръка да се откажем от тяхната помощ и сега и в бъдеще. Те са наши братя, бащи и сестри. Ние трябва да ги привлечем. Ние не бива да се отнасяме към честните и пострадали комунисти, както следователът се отнася към призувания на разпит. Ние трябва да ги спечелим и превъзхаем. Трябва да се отнесем към тях като хуманния лекар към заболения. Дай Боже да цъфти нашата хуманокрация! След падането на комунизма, нещата в България... Видяхте ли? Залата ръкопляска. Вместо да го изхвърли с шутове, ритници и бой по болшевишката кратуна, те му ръкопляскат. Комунистите имало честни комунисти. Той, кой е честен, няма да стане комунист. И това е 90-та година. Залата препълнена. СДС, Съюза на държавна сигурност. От тук вече трябва да ви стане ясно, че това няма нищо общо със съюз на демократичните сили. Те ще ли да правят ново общество? Пак комунистите, пак това, дето ентусиазирано е посрещал злоковния ден 9 септември, щял да прави да гради ново общество. Ей, това същия. Значи, какво излиза? Че ние отново сме аут. Тези, които ненавиждат комунизма, тези, които са си дали здравето и живота в борбата срещу кървавия, терористичен комунизъм, те са аут. И
комунистите ще градат новото общество и няма даже да си изхвърлят комунисти. Те са били, а да, те са негови брати и сестри, те не са мои. Те мои брати и сестри не могат да бъдат. Но защо той си го говори, то е нормално той да го дърдори и да го мисли, както и сина му каза. Той не си е променил възгледите, комунистическите. Но защо тези, които са там в залата, би трябвало да са антикомунисти, му ръкопляскат? Ето това е въпроса на въпросите и това е и няма отговор. Освен, че те също са комунистически отрочета. Видяхте на трибуната комунисти. Блага Димитрова, Марко Ганчев, само комунисти. Николай Генчев. Ужас, страхна работа. Бълшевик до бълшевик. Въпрос. Много биха по вас. Много брулиха. И вие бихте, но вие бяхте сам, пъте бяха много. Не ви долубиха. И все пак, Радой, какво бихте простили? И на кого и какво не бихте простили? За едно най-много ги съжалявам, че виждате ли как тези хора бързо се отричат от всичко, което са го правили. И то е най-голямото обвинение срещу тях. Че се отричат, значи те са вършили само недостойни неща. Никой не критикува някой от виновните партии с факти, а само с епитети. Епитета още не е факт. А най-важният, най-очебийният, най-обвиняващият факт за един човек, за едно общество, за една партия, когато тя се отрече от своето име, от своята платформа и взимайки чужди платформи, които до тогава я отричала, почне да с тях да се гордее и да привлича хора. Така че... Ако човек живее без паметта за миналото, ако майка живее без знанието за това, което е било преди 30 години, аз мисля, че целият наш национален менталитет ще тръгне да се променя в грешна посока. Тясно свързания с комунистически престъпници Петър Чостоянов иска паметта. Ето сега тази памет ще бъде възвърната. Е за този бълшевишки престъпник. Бълшевишки нищожества са се събрали в антибългарския парцал на комунистическия ортак Емил Кошлуков да дърдорат колко е велик, колко е голям борец срещу комунистическата неправда, члена на БКП, признатия за активен бандит против фашизма и капитализма, ремсиста от 13 годишна възраст Радой Ралин. Интересното е, само за секунда, че там присъства и бълшевишки агент Бончев, Петър Берон. Чуйте и вижте. За момента кажем, че е бил шут. Дай Боже да имаше повече такива шутове. Но ако той беше шут, я вижте тук книгата, която приемтално някои от младите хора ще получи като подарък. Тя е пълна с документи. Да, това е... Това е една изключителна книга с много познания за това време. Ами той непрекъснато е под наблюдението на държавна сигурност. Аз съм свидетел дори, тъй като ходих често при него, когато стана голям скандал, втори път един голям скандал, той даде едно интервю с Борис Димовски, ако не се лъжа в Народна младеж, тогава уволниха доста хора. Ами аз съм виждал хората, които наблюдаваха. Знаех ми просто това нещо. Да не говорим, той беше от една страна много устроен, много скептичен, доста недоверчив и от друга страна и малко наивен, най-хубавия смисъл на думата. Той допускаше там при себе си в кабинета, както го наричаше, и хора, за които имаше на ном, че може би не идват с чиста мисъл при него. С думата шут, те не могат да го уязват, защото столетия наред шут е бил изключително важна фигура. Той е бил човек, който може да каже на края, вижте на какво приличаш бе и така нататък. Така е. Цяло пълно студио, не един водещ, а виждате колко са много около масата и има и публика, и нито един не каза, че той е агент Бончев. Те му говорят за такива, които са идвали при този бълшевишки отпадък с нечисти мисли да го следят, ами Бончев може да е един от тях. Той същия беше кандидат за вице-президент заедно с един друг агент, Жорж Ганчев става въпрос, Георги Петрушев. И никой не казва
Нима не знаят? Знаят, разбира се. Обаче такава наглост и такова хладнокръвие в агентите, седи изрода нещастен там, говори се за агенти, как надушвали, душили около Етоя. Да, защо да не душат? Различните фракции, както разбрахте. Да? Е, само аз ли съм единствен в тази бълшевишка кочена, който им казва на тия какви са в мутрите, бе? Само аз ли съм? Няма ли друг, бе? Още един поне. Един едничък. Няма ли? Няма ли да се намери? Да каже, абе, абе, ти си агент на зловещите партийни бълшевишки банди, бе. Ти си агент с псевдоним Бончев, бе. Като го срещна на улицата, му го казвам, той налита на бой. Както Петър Чостоянов, Пламък Савов и всички останали. Сега обаче интересно да чуем самия бълшевишки престъпник, антибългарина, съветската подлога Радой. Какво казва? И тук има един много интересен факт. Ще ви дам думата, разбира се, и на всички вас. Но преди това искам да чуем и самия Радой Радой. Една негова много интересна изпит. Защото, изповед, пардон, защото той е комунист. Да. Помним си, нашата къща беше в тъй наречената арменската махала. И така стара къща, собственост на предишен съдия. И след това беше нашето училище в един бедняшки квартал. И повечето от децата бяха все деца на комунисти и тяхните тетрадки бяха облечени, подвързани, все са страници от вестник Ехо, комунистическия вестник Поглед, други комунистически. И аз четях оттам смърт на фашизма, долу гнилата буржуазия, да живее световната пролетарска революция, поздрав на другаря Сталин. И още от това нещо почна да ми се размътва главата за този комунизъм, който така ще спаси човечеството. Няма да има равни и бедни, и богати. Казвам, как няма да има богати. Ето какво представляват комунягите. Тетрадките на отрочетата си ги подвързват със смърт на фашизма. И как искате да не са терористи и зверове тия, бе? Как искате? Той от 5, 6, 7, 8, 10 годишен е закърмен със смърт на фашизма. А пък фашистката власт няма нищо против тези тетрадки, тези подвързи на учениците. А това, че са били много, младежите били ориентирани наляво, абсолютна глупост и абсолютна лъжа. Младежите са били най-вече в легионерската организация. Нищо, че след злоковния ден, 9 септември, голяма част от легионерите стават комунисти. Това е факт. Но тогава, 30-те, 40-те години, ратник, бранник и легиона. Легиона е била най-многобройната. Ремси, не може в една страна да си го... И изобщо как си го въобразявате? Терористите да са повече от нормалните човешки същества. Ми не е логично, не е нормално. После вече да. После вече е възможно. Но тогава терористите и агенти като тоя да бъдат повече от нормалните хора, това е невъзможно. Такива като Радой са били много малко. И като признавате, че е комунист, защо тогава го възхвалявате и правите предаване? Нали комунизма с закон е обявен за престъпен? Бълшевишкия режим е обявен за престъпен, което означава, че всеки комунист, ей, водещия каза, той е комунист. Еми, като е комунист, защо не направите предаване за хора, които са се борили срещу този престъпен режим? За техни наследници, защото и те са продали душата за това. Бащата убит от комунистите, както при Никола Даскалов, отрочето станало агент. Работи за убийците на баща си. Как искате да се променят нещата? И идиотите пишат, че думите на Димитър Талев е бил казал комуниста Радой Ралин. Да станеш активен бандит, да те признаят, ти значи имаш заслуги. Сега да видим какво казва един бълшевишки престъпник генерал за Народния трибун. Представете ли си да наречеш
Народен трибун един терорист. Народен трибун да го наречеш. А това, че бил беден, че нямал апартаменти, го пусти на тракалета. Комунистическият престъпник, генерал-майор Милан Ангелов, е озаглавил материала си незабравимият Радой Ралин. Върви, знамената пред теб са червени. Това е от стихотворение на Радой Ралин. По повод публикуваните ми спомени за поета партизанин Атанас Манчев в болшевишкия парцал Дума на 12 феврари тази година, много приятели, както и непознати хора ми се обадиха, за да ме поздравят. Един от тях, многоуважаваният някогашен Ремсов ръководител ГК, защо му е спестено името, не знам, ми каза: Милане, четох 5-6 пъти спомена. Хареса ми много, но не би ли могло да се мине без упоменаването на Радой? Позволете, приятели, да разкажа някои неща. И сега слушайте внимателно. Народният трибун. Радой беше започнал да публикува стихове отрано и ние в Бургас ги четяхме с удоволствие. Вече разказах, че Манчев се запозна и лично с Радой в Сливен. Аз пък се запознах с Радой в Софийския университет през учебната 42-43. Той записа да следва право. По това време бях секретар на БОНС в правния отдел на юридическия факултет. По препоръка на сливенските и ямболските бонсисти, той беше веднага включен в бонсова група заедно с Донка Ботева, по-късно партизанка, Тодор Киров, по-късно преподавател във Висшата профсъюзна школа. Радой беше дисциплиниран бонсист. Взел участие във всички студентски акции. Слушайте внимателно. Правителството на Богдан Филов беше забранило честването на 3 март и 24 май. На 3 март по време на студентска манифестация беше убит бонсистът Марин Боев и бяха арестувани 203 други бонсисти. Всички те бяха прибивани в полицията, Боже Господи. Някои осъдени изпратени в затвора, а други в концентрационни лагери. Обстановката стана много тежка. Наближаваше 24 май и секретарят на БОНС Надя Василева, по-късно съпруга на Живко Живков, ми даде поръчение да протестираме против забраната пред ректора на университета. Прецених, че най-подходящ оратор е Радой. Не само заради неговия дар слово и високата му култура, но и за смелостта му да отстоява разбиранията си. С него отидоха Тодор Киров и други студенти. Приел ги ректорът, професор Кацаров, изслушал словото на Радой, но по едно време скочил от стола и се развикал всички да напуснат кабинета му. Вие с политика ли ще се занимавате? Рекал и ги изгонил. Но протестът беше изразен. Радой изпълни с висока отговорност даденото му поръчение. На другия ден имахме отново студентска демонстрация. Полицията се намеси, арестува част от демонстрантите. Радой също беше арестуван и бит в полицията. На другия ден го освободиха. Сигурно Петър Ферищанов го е бил, как не му е щупил кокалите. По решение на ЦК на РЕМС и по указание на Василева, след около един месец аз напуснах университета и преминах на нелегална работа в окръжния комитет на РЕМС Бургас. С какво са се занимавали ремсистите? С убийства. Техният главатар казва: ще обесим и последния буржуа с червата на последния поп. С Радой се срещнахме отново на фронта, или обратното беше. В Унгария. Радой беше доброволец, а скоро след това беше привлечен в поделението на културните дейци на Първа българска армия. След раняването ми на 7 март при Драва и мен ме изпратиха там в помощ на писателя Петър Славински. С Радой тук понякога се срещахме. Много български поети, писатели и журналисти писаха хубави стихове и разкази за отечествената война. Ама как отечествена война, бе? То същия Радой става доброволец. Ти да отидеш доброволно под знамената на кървавите червени знамена на бълшевишката пяна орда и да се сражаваш срещу довчерашния си съюзник, този, който обедини България. Това е само комунист, чийто мозък е с петулъчки, сърпови и чукове, може да го направи. Ако ти си войник и ти заповядат, ще отидеш, дали ще се биеш вече друг въпрос, но ти доброволно да отидеш, доброволец да се запишеш, да се поставиш в услуга на бълшевишкото съветско командване. Е, такъв беше и досетния си дъх. Той е добре, че пукна. Изтече най-после в канализацията. Но Радой написа най-много стихове в своята войнишка тетрадка. В едно от стихотворенията си
казва, най-много той е написал за тази, за нас не отечествена война, за тази натрапена ни, защо Радой не отиде доброволец срещу бълшевишката пяна с ган, когато нахлуваше в царство България да го окупира на 8 септември, защо тогава той не отиде на Дунава да се сражава и да ги чака с оръжие. Ето какво е написал: врагът е пред тебе, ти сам му върви, върви за мечтите ни осъществени, върви, знамената пред теб са червени. Да не говорим за другите стихосбирки. И какво казва генерала за Стършел? А и вестник Стършел, редактиран от Радой, си вършеше работата. Това е много хубаво и важно изречение. Стършел, редактиран от Радой, си вършеше работата. Каква работа иска да свърши този безродник? Наистина художникът Борис Димовски попрекали, според мен, с изрисуваната свинска опашчица, копираща подпис на Тодор Живков, но Радой и Димовски са заявили изрично пред комисията, че критикуват отделните отрицателни прояви в нашето общество. Бяха обаче уволнени и Радой, остана 3 години без работа, разбрах тежкото му положение и веднъж направих опит да му помогна, както е сторила това преди мен и Блага Димитрова, членката на БКП, шефката на РЕМСа в университета. Но го познавах по-добре, върнал я, аз пък избягнах на удобството. Вярно е, че Радой, засегнат от ръководството на БКП по време на преустройството на страната, поиска то да бъде свалено. Вярно е и, че прояви голяма активност, включително по време на палежа на партийния дом. Той като че недооцени ролята на идеологическата диверсия по събитията в Чехословакия. Днес, например, САЩ сами признават, що долари са потрошили в това отношение. Вярно е. Радой разчиташе на привързаността на Дубчик към един демократичен социализъм. Комуниста Дубчик. Същата работа и тук. Ето, Радой, един комунист срещу друг комунист, както и сега в момента. Червенски с Путкин. Радой със всичките особености на характера си остана верен на своите социалистически идеи и не захвърли партийния си билет. Затова, мои приятели, хора и таланти като Радой, не бихме могли да ги сложим в кълъп. Трябва да ги приемем такива, каквито са. ОЗ генерал-майор, кандидат на юридическите науки, заслужил юрист Милан Ангелов. Самия Радой е казал в едно интервю: съдете като Милан Ангелов по повод на съдебната система. В бълшевишкия парцал шоу се пръква мутрата на комунистически интернационал и него го питат: влизаше ли баща ви при Тодор Живков, когато си поиска? Вярно ли е, че баща ви е влизал при Тодор Живков, когато си поиска? И комунистически интернационал отговаря: вярно е, понеже нямахме вкъщи, отиваше на уличния телефон и високо, така че да го чуват всички. Тия не имат съвсем за идиоти. Се обаждаше на някакъв номер, но той ходеше там само за чужди каузи. Например, когато се разбра, че писателят Кольо Николов, който емигрира в Америка, е много зле там, баща ми се застъпи и му разрешиха да се върне. При това му дадоха работа, жилище и започнаха да издават книгите му. Същото направи и за Милчо Левиев. Знам със сигурност, че в края на всяка среща Живко го е питал: абе, Радой, ти как си? Искаш ли нещо за себе си? Баща ми винаги отвръщал с не. Въпреки, че по това време му са спирали книгите. Но затова той никога не си е позволил да говори с генералния секретар. Все още за комунистически интернационал, масовия убиец, циганина Тодор Замфиркьов Живков, главореза, е генералния секретар. Виждате ли каква почет имат? Това беше негов принцип. А сега да видим пък този, който е осъден от мен за клевета, Николай Колев Босия, който си и плати на всичкото отгоре, какво казва в бълшевишкия парцал Блиц. Интервюто е от 22 май 2012 година. Озаглавено е: Кристалина Георгиева покръщелно е Сталинка. Тя няма кръщелно, първо. Има такт за раждане и не е Сталинка, а е Сталина. Какво казва осъдени от мен Николай Колев Босия? Бълшевишко отроче. Неговия баща също е активен бандит, какъвто и Радой. Радой ме помоли да отида при КИН, комунистически интернационал, когато той искаше да се самоубива заради нея, заради капка става въпрос, да се хвърля от 14-ти етаж, защото КИН научи последен за капка и волен. Аз живеех тогава с една циркова акробатка, Боже Господи,
Идва една вечер, Радой и ме помоли да отида да вардя кин, да не направи някоя глупост. Митко беше десетина годишен и живееше при баба си и дядо си. Митко после беше в болшевишката банда Атака и евродепутат. А Капка въртеше Любов вече с Волен, но продължаваше да живее в едини от трите апартамента на Радой. Едини от трите. В Хаджи Димитър. Радой беше в големия апартамент до бившето кино Исток. Комунистически интернационал в Красно село, а тя там. Направи си изводите за Капка. А и друго. Радой репресиран, такъв онакъв, ама три апартамента имаше. Пък аз бях все по квартирите. Имали сте едно лошо сбиване, двамата с Волен. И той тук казва, той искаше да ми счупи очилата, аз го хванах за вратовръзката. Представете ли си каква карикатура са били двамата, ако изобщо такова нещо имало. И той го бил понаритал малко, правеше се на мъж, Волен се правил на мъж, защото бях написал, че агент на ДС, а то е истина. Това е положението, да четеш и да се смееш. Защо допуснахме всичко това? Такива като Радой, като Босия, като Комунистически интернационал, като Долен, трябваше, ако не 2 метра под земята, поне да гният разпънати на петолъчки в клетките, зоологическите градини. Те дават интервюта и ни правят на идиоти. Три апартамента, ако е истина, Николай Колев Босия, на него не трябва да му се вярва. Той казва за свързания с комунистите, възхищаващ се на активния борец Радой Петър Стоянов, че е агент Виктор. Ама дали е така? Не е излезнал от комисията. Дали е агент Виктор? Или Босия, как колкото аз съм агент Върбан? Аз не съм свързан с комунистите. Да, Петър Стоянов е тясно свързан и цялото му семейство. Не само той. Цялото му семейство. Уж легионери. За такива легионери, като Стефан Стоянов, преди малко казах, че били са легионери и после голяма част от тях тръгват с смъртните врагове на България и на българите, комунистите. През октомври-ноември 1941 година този същия комунистически престъпник Радой крие в квартирата си болшевишкия терорист Вапцаров. Да криеш терорист от такава величина като Вапцаров не е шега работа. Същия си като него. След злокобния ден, 9 септември, работи в окръжния комитет на Безотечествения фронт в Сливен. В писмо до братовчет си Вълчан той пише: щастливи сме, че извоювахме днешния строй, че доживяхме социализма, който ще ни направи хора, нови характери. Ето, комунистът застава пред теб и казва: другарю безпартиен, грешил съм. Той си признава, че е комунист и вие го... Това е както агент Ивайло. Той си бил признал, че бил агент. Ами като си е признал, арестувайте го, бе. Затворете го, бе. Ако не можете да го направите това и нямате власт, поне го отхвърлете от живота си. А вие му се възхищавате, че той ви казва: аз ви разказах играта, аз исках да ви унищожа и вие казвате: добре дошъл. Радой Ралин пише в поемата Пектосан, която отразява епизод от борбата на корейските партизани под ръководството на Ким Ир Сен, който по-късно, знаете, става... успява да спечели с помощта на съветската пяна Измет. Това, ако го прочете тази поема, ако я прочете някой севернокореец, представете ли си как ще го заобича този Радой и ще казва: това е народният трибун. Нищожеството издава 4 сборници, посветени на българо-съветската дружба. Отечествена война, 49-та година, книга за дружбата, 51-та, Димитров ни води, 52-та, братска дружба, 54-та. В тези сборници са включени и творби на Дора Гаве, Елисавета Багряна, Камен Зидаров, Ламар, Ангел Каралийчев, Богомил Райнов, Блага Димитрова, вашата Блага Димитрова, Александър Геров, Ивайло Петров из рода, и Валери Петров. И двамата са еднакви. Валери Петров е по-голям извор. Стихотворението на Радой в сборника книга за дружбата, там са 7. Аерофот. Приветствие започва с обращението: наша майко могъща съветска родино. Има и красноармеец, тук ли бяха бойните места, войнишка тетрадка и така нататък. Искам да ви кажа да не се подвеждате, и тези, ако разчитате да ви правят промяната от един комунист да се нахендрите на друг комунистически престъпник,
Пешкови и Горко. Значи, наистина и за тор не ставате. Заслужавате си съдбата. Разберете, че не може да разчитате на комунисти. На комуниста мястото е или в зоологическата градина, или под земята. Тези хора по-малко ги познават. Димитър Талев беше на лагер. Да. Това е също. Има и нещо друго. Чухте бълшевишкия агент Петър Берон Бончев да жали за Димитър Талев, че бил в бълшевишки концлагер. Каква е причината комунистическите агенти да жалят комунистическите жертви? Не би трябвало. Напротив, значи, щом Димитър Талев е, комунистите са го натикали в концлагер, той е античовек. Той е някакъв престъпник, някакъв бандит. Той е, там е трябвало да се превъзпита. И това трябва да е добре дошло за вас, комунистите, и за комунистическите агенти. Само че Бончев го казва със съжаление. Димитър Талев беше в концлагер. Сега ще ви прочета какво казва един друг бълшевишки агент, Цочо Билярски. Той е директор в Централния държавен архив от 1993 до 1997, после е началник сектор в същия архив от 2000 до 2006. Вербуван е от комунистическия престъпник Георги Безлов на 8 ноември 1984 година. Агент Стоян, като ви чета текста, за секунда не забравяйте кой го е писал. Агент Стоян го е писал. За наше нещастие, данните във всички картотеки на ДС за агент Стоян са заличени. Това го разбираме от писмо от 9 ноември 90-та година. Има само регистрационен дневник. До него в решението се мъдри и агентът Анас, Вера Мотавчиева, която пък е председателка на Агенцията за българите в чужбина от 1997 до 1998 година. Тя е вербувана 1969 година. На 23 ноември 1944 година на Общо събрание на Съюза на българските писатели е възприето решението на управителния му съвет да бъдат изключени от Съюза за подчертана фашистска дейност 29 български писатели, сред които на първите места са Димитър Талев, Кирил Кръстев, Георги Константинов, Йордан Студел, Славчо Красински, Николай Дончев, Петър Горянски, Владимир Василев, професор Богдан Филов, Йордан Бадев, професор Борис Йоцов, Фани Попова Мутафова, Чавтар Мутафов, професор Михаил Арнудов, Димитър Шишманов, Никола Балабанов, Павел Спасов и други. Името на Димитър Талев сред този списък не е случайно. Не са случайни имената на останалите, които днес осмислят българското литературно наследство от периода до 9 септември 1944, а тези, които оживяха, обогатиха националната ни култура и с редица нови постижения. До тази срамна дата от историята на Съюза на българските писатели Димитър Талев имаше значително по обем творчество и дейност. От 1928 до 1930 публикува в три части романа си «Усилни години», посветен на революционните борби на македонските българи и послужил по-късно като основа при създаването на четириологията му «Железния светилник», «Преспанските камбани» и «Линден» и «Гласовете ви чувам». През 1942 година в библиотека «Бранник» е отпечатана биографията Гоце Делчев, а през 1943 година очеркът му «Град Прилеп. Борби за род и свобода». От 1927 година работи в редакцията на вестник «Македония». От 1927 година като коректор, от 1929 е член на редколегията, от 1930 до 1931 е главен редактор, а от 1933 до 1934 е директор на вестника. След преврата на 19 май 1934 година, заедно с Никола Коларов редактират вестник «Обзор», а след това работи в редакцията на вестник «Зора» при Даниил Крапчев. След имигрирането на Иван Михайлов и съпругата му Менча Карничева в Турция, Димитър Талев заедно с десетки български учени, писатели и общественици се подписва под писмо
от юли 36-та година до турския министър-председател Исмет Инюню в защита на Михайлов и с настояване да му бъде разрешено да напусне Турция. До 9 септември 44-та Димитър Талев написва и десетки статии, защищаващи правата на поробените българи в Егейска и Вардарска Македония и няколко сборника с разкази и исторически новели. Тази му фашистка в кавички дейност ще се окаже решаваща при формулирането на обвиненията срещу него за арестуването и затварянето му в централния затвор в София, за изпращането му в концлагерите в Бобов дол и Куциан и работа в мините и за последвалите интернирания и изселвания. На среща с Христо Огнянов в Париж през 65-та, как отива концлагериста 65-та година в Париж. Сам Димитър Талев разказва за избавлението си. Останах жив по една случайност, айде бе. Бях арестуван незабавно. Натикаха ме в дирекция на Народната милиция, така се прекръстили старата дирекция на полицията. Заведоха ме документално в списъка на арестуваните. На този прост факт се дължи и моето спасение. Този факт става пречка, за да попадна в ръцете, за да попадна в ръцете на Лев Главинчев и да бъда убит без съд и присъда. За освобождаването му от лагера Рудник Куциан се застъпват Георги Куличев, Георги Караславов, Георги Константинов, Христо Калайджиев и Тодор Пападамов. И след освобождаването му Държавна сигурност продължава да го следи. Интересно. В рапорт на началника на пета група, отделение Б на ДС Тома Трайков, до помощник министъра Руси Христозов от 3 юни 1948 година, четем следната събрана информация от агенти. След освобождаването му продължава да се движи с неговите самишленици, изказвайки си, че бил безработен и щял да пукне от глад при новата народна власт. Добре обигран, усвоил всичките тънкости на политиката, той се опитва да маневрира и заблуди ОФЕ. Май не го заблуждава. А си е така. Но вярното е, че той си остава враг с целия си престъпен фашистски багаж, като с нищо не спомага за изграждането на републиката и по-нататък. Може при пръв удобен случай да се постави в услуга на реакцията с перо и меч да се бори против народната власт. Вследствие на това предлагам лицето Димитър Талев заедно с семейството му да бъде изселен от София. И наистина скоро след рапорта на 25 август 1948 година е издадена заповедта за ново интерниране заедно с... По време на интернираният в глад, мизерия и безработица през 1946 година успява в общи линии да завърши железният светилник. Глави от когото завършва и печата в пресата още преди края на войната. Ръкописът стои дълго време, чак до 1952 в чекмеджетата на Мирослав Минев и Георги Карасвалов. Едва след застъпничеството на Христо Радевски от Съюза на българските писатели пред секретарията на ЦК на БКП, започва раздвижване и може би на практика започва с голямо закъснение изпълнението на така наречения преемственост в областта на културата от буржуазния към социалистическия период. Този въпрос беше много важен по време на нашето следване в университета, като се подчертаваше, че наистина имало критична преемственост на най-доброто от буржуазната култура. Но човек, като се вгледа в жизнените и творческите перипети на Димитър Талев, след малко ще ги видим, ще види колко жестока е била тази приемственост. Секретариатът на ЦК на БКП приема на 3 юни 50-та година решение да се разреши на Димитър Талев да печата книгите си в нашите издателства, но само след като същият покаже, че е скъсал със своето фашистско минало, като излезе в печата с статии, разобличаващи дейността на Иван Михайловци и титовци в македонското движение. Не забравяйте, Цочо Билярски какъв е? Агент. Той го пише това. Позволяват му да се завърне в София с семейството си. Пред Христо Огнянов Димитър Талев разказва за трудностите, пред които бил изправен след завръщането си. Дали му да разбере, че трябва да си направи самокритика? Че какво зло е сторил, та да се самокритикува? Седнал той, написал едно изложение, ще го видите после, съвместимо с фактите на неговия живот и неговото човешко и писателско достоинство. Христо Калайджиев по това време е главен редактор на вестник Разбойническо дело. Първо се опитал да го публикува в Разбойническо дело, отишъл при Владимир Поптомов, прегледал го и му го върнал троснато, че това самокритика ли е. Опитал си късмета и в други редакции. Бил и при Георги Карасвалов. Той избухнал саркастичен смях. С такава самокритика ли ще мине? Няма го майстора. Върнал се Калайджиев
и уведомил Талев за неуспеха си. Какво да се прави при това положение? Той не може да стори това, което искат от него, да осъди миналото си. Напротив, може да се разкае за великобългарския си шовинизъм и прочие. Махнал с ръка, да става каквото ще. След време обаче му донесли брой на Пиринско дело, ти да видиш. Там стояло името му под дълго изложение, което той никога не бил писал. Сигурно и Васил Сизов не го е писал. Казах му, всеки от твоите приятели и почитатели така го и възприе. Нито по съдържание, нито по стил, то би могло да му се припише. В Македонска трибуна се яви статия в този смисъл. Талев не е можел в България да опровергае тази фалшификация, съчинена от други го. Не е така. Изкрепена с неговото име, невероятно ми изглеждаше, че на върха на своята слава той все още не е в състояние да защити своето име. Ами нали може един ден същите тези нечестивци да му издигнат и паметник? Тук той изрично ме помоли да кажа един ден от негово име, че онова изложение е фалшификация. Сигурно и натикването му в бълшевишката незаконна кочина също е фалшификация. Но в интерес на правдата, айде, ето, след малко ще видите правдата, трябва да подчертаем, че явно натискът на Димитър Талев успява и на 27 август 54-та година в брой 36 на вестник Литературен фронт излиза исканото от него изявление под заглавие 9 септември в моето творчество. За да стане ясно на читателите докъде е стигнала гаврата, с големия български писател и той колкото и да е лаконичен, все пак изрича част от това, което искат от него висшите партийни функционери. Ще цитираме част от неговите думи, след като изрича задължителната дефиниция за ролята на 9 септември и БКП за развитието на българската литература и за собствените си успехи. Ама БКП го натика в кочината. В настъпилото ново време за нашия народ, моята мисъл се освободи от редица предубеждения и предразсъдъци, от тъмни заблуди, които забулваха погледа ми и разкриваха в лъжлива светлина много от големите истини за човека, за неговия живот. В новото велико време на социализма сърцето ми се освободи от разяждащата отрова на едно погрешно разбрано народолюбие. Когато моите най-дълбоки чувства към родната ми Македония не бяха омраза и сляпа ярост към съседните й народи. Сега моята обич към Македония е по-силна и по-честа. Сега аз виждам по-ясно нейната правда. Сега аз знам по-добре кои са нейните истински врагове и нейните истински приятели. Справедлив към другите, аз се чувствам по-справедлив и към своя народ, към своя злочест роден край. Новото време, новият живот ме научи на социалистически патриотизъм. Представяте ли си го този изрод? Дето пише, че последния комунист ще да пукне тук. А това значи любов и правда не само за твоя народ, а за всички народи по света. Завършен комунистически изрод. И като пиша сега книги за моята родина, за моя народ, в тях се отразява, в тях влагам всичките и сила. Тая моя нова любов, тя е по-чиста, по-свободна, по-мъдра. От нея иди една неизпитана радост. Да си справедлив човек, да си човек със свободна мисъл и свободно сърце. Така е в социализма. Свободна мисъл и свободно сърце. И агента тук е невероятен. Животът и творчеството му в годините, които му остава да изживее, доказаха, че думите, изречени в това изявление, бяха само необходимата парола, за да влезне в парламент, която големият творец трябваше да изрече, правейки един скъпо струваш му компромис с съвестта, който уверени сме, че историята на българската литература отдавна оправдал. Той няма съвест тоя. А предчувствието и предупреждението на Христо Огнянов, че един ден същите тези нечестивци ще му издигнат и паметник, се сбъдна. Но кой и защо е издигнал паметника, едва ли е толкова важно днес? Важното е, че признателните потомци, как се облъчват с мозъците и съзнанието на децата, и съвременици свеждат глава, да сведеш глава пред такъв и бълшевишки изрод, не е лесно. Пред бюста на големия български писател в Борисовата градина в София, и там винаги има пресни цветя, за съжаление, и при Вапцаров има пресни цветя. Свидетелство за отношението на сънародниците ни към творчеството на големия писател и към живота на поредния мъченик, той е бил мъченик от Македония. Има цветя пред терориста, който Радой Ралин е криел.
Приложените по-долу документи са предадени цялостно, без каквито и да било съкращения, подредени по хронология, като са отбелязани всички техни особености. Това са донесенията. И как завършва агента Цочо Билявски? Подготвената преди време от мен и от колежката ми Ива Борилкова публикация на документи от бившия централен партиен архив на ЦК на БКП, която беше отпечатана под заглавието «Гаврата с писателя Димитър Талев». Гаврата? Кой се гаври с него, бе? Той се гаври с нас. Допълвам с новооткритите документи от архива на МВР, за да бъде още по-ясна картината на гаврата и тормоза, на който е бил подложен големият наш писател. Нямам намерение да се ровя и в редакторската намеса на Съюза на българските писатели преди издаването на неговите книги, а само да отбележа мимоходом, че тя е наистина голяма, тъй като всеки непредубеден човек може да я установи, като сравни творчеството му до 9 септември 1944 с това след тази дата. Независимо от това, книгите на Талев днес за нас българите са не само гордост, но и трайно взеха мястото си сред българската класика Цочо Билявски. Не казва, че е агент. Никъде не се казва агентурното му име. Цочо Билявски. Я да видим сега какво пишат болшевишките парцали по повод на това, че той е пукнал. 21 октомври 1966 година. На 20 октомври тази година в София почина големият български писател, член на управителния съвет на Съюза на българските писатели, народен деятел на културата, лауреат на Димитровска награда и народен представител Димитър Талев. Какво ще кажете, а? Ми той направо си е репресиран тоят. Това си е гавра, абсолютна гавра. Със смъртта на Димитър Талев българската литература губи един от своите най-бележити и всеотдайни творци. Това го пишат тия комунистите, които са го натикали в концлагера. Димитър Талев е роден на 14 септември 1898 година в Прилеп, Македония. Произхожда от занаятчийско семейство. През 26-та година завършва славянска филология в Софийския държавен университет. В българската литература Димитър Талев влиза след Първата световна война като талантлив разказвач, автор на редица книги с разкази и няколко романа. След 9 септември 1944 година Димитър Талев се приобщи изцяло. Агента Цочо Билярски какво пише и какво пишат болшевишките парцари след като той пукна. На кой да вярвам, а? Ами аз мисля на болшевишките парцали. Иначе те няма да пишат. Повтарям, Талев се приобщи изцяло към делото на българската социалистическа литература и написа най-крупните си произведения. В поредицата от 4 романа «Железния светилник» и «Линден», «Преспанските камбани» и «Гласовете ви чувам», с майсторството на голям художник-реалист, той вдъхновено пресъздаде борбите на българския народ за свобода и независимост. Димитър Талев нарисува силни народни характери с висока нравственост, за разлика от неговата, и безпределна обич към народа и родината, пак за разлика от неговата. Съзнанието на нашия народ остава дълбоко запечатани образите на Султана и Лазар Глаушеви. Рафе Клинче, Борис Глаушев и Райко Вардарски. Свързани по дух и патос с главната тема на цялото творчество на Димитър Талев в българската литература ще останат и романите му Самуил, Хилендарският монах и братята от Струга. Димитър Талев бе един от продължителите на Ботевско-Вазовската традиция в нашата литература. Традиция на непрекъснато горене с радостите и болките на народа. Ама болките на народа, този народ е избиван от тия, на които той слугува. Той е избиван от тези, с които той седи в незаконната бълшевишка кочина. Един до друг. С превратностите в неговата съдба, с идеалите на нашия съвременен живот, отразил героичното минало на нашия народ, романите на Талев носят висок патриотичен патос и гражданско съзнание. Поколения наред ще се възпитават от тях на родолюбие и вярност към героичните традиции на народа. Затова такива като Васил Сизов и Димитър Талев са по-опасни, отколкото бълшевишките куршуми. Куршума убива един човек, докато словото разяжда съзнанието и мозъка на милиони.
Като член на управителния съвет, нали е репресиран, бе, нали се гаврат с него? Що са го направили член на управителния съвет на Съюза на българските писатели? Няма нищо българско в тая сбирщина от такива като Валери Петров убийци. И народен представител Димитър Талев проявяваше до последния ден от живота си непресъхващ интерес и грижа за развитието на нашата социалистическа литература. Чувате ли, бе, дебили? Чувате ли и ще продължите ли още да пишете и да дърдорите, че той бил казал къде ще умре последния комунист? За нейното непрестанно израстване и разцвет, заедно с целия народ, нашата партия, бе, хора, тази партия, която го е натикала това в концлагер, бе, бълшевишката сган, бе, бойната банда, бе. Заедно с целия народ, нашата партия и правителство дадоха висока оценка на творческото дело на Димитър Талев. За своите заслуги към литературата и народа Димитър Талев бе удостоен с високите звания, лауреат на Димитровска награда и народен деятел на културата. Той бе носител на ордена Народна република България първа степен. След малко сега ще ви разкажа за него. Смъртта попречи за осъществяването на големите творчески замисли на Димитър Талев, но литературното му дело, образите създадени в неговите романи, ще останат в златната съкровищница на българската литература. Поклон пред светлата му памет. И вижте сега кои се покланят пред светлата му памет. Тодор Живков е на първо место. Тодор Живков. Убиеца, главореза Тодор Замфирков Живков, циганин е на първо место. Митко Григоров, Тодор Павлов, Георги Карасалов, Павел Матев, Георги Кулишев, Венелин Коцев, Георги Джагаров, Емилиан Станев, Дино Кьосев. Не съм си го измислил аз това. Виждате го. Хайде сега. Писмо от Вълко Червенков до Начо Папазов с подкрепата за предложението на Райко Дамянов Димитър Талев да бъде награден с орден. 2 септември 58 година. Другаря Начо Папазов. Другаря Райко Дамянов предлага да се обсъди в Политбюро въпросът за ордена, с който да се награди писателят Димитър Талев. Той смята, че орденът, който секретариатът на писателите предлага, Кирил и Методи първа степен, бил малък. Секретарията на писателите предлага, но комунистите смятат, че той е малък. Моля да си има предвид предложението на другаря Райко Дамянов и на предстоящото заседание на Политбюро да се доложи за това предложение. Вълко Червенков. Решение А, номер 222 на Политбюро на ЦК на БКП за награждаването на Димитър Талев с орден Народна република България във връзка с 60 годишнината му. Той е репресиран. Ние вижте как се гаврат с него. Искат да го награждат с орден. Това си е жива гавра. Решение А, номер 222 на Политбюро на ЦК на БКП от 13 септември 58 година не възразява писателят Димитър Талев да бъде награден с орден Народна република България първа степен по случай 60 години от рождението му и за неговите заслуги към българската литература. Митко Григоров, Антон Югов, Начо Папазов, Вълко Червенков. Решението е парафирано на 12 септември 58 година. Решението е изпратено до Вълко Червенков с изходящ номер 399 от 13 септември 58 година. Нямам думи аз. Вие ако имате... Статията от комунистическия престъпник Бошнаков, в нея ще видите как се гаврат комунистите с Димитър Талев. Своята първа литературна работа Димитър Талев печата още като ученик в Скопската гимназия във вестник Родина през 1916 година. В литературното поприще обаче той навлиза едва в началото на 20-те години, когато се появяват първите му разкази, печатани в литературната притурка на Работнически вестник. Внимавайте добре къде публикува тоя изрод. Брой 35 и 23-та година. Във вестниците Лъч и Работническо единство. Брой 28 и 24-та година. И в списание Нов път, книжка 5-та, 23-та година и книжка 15-та, 24-та година. Все в бълшевички парцали. Работническия парцал, Работнически вестник, е социалистически и комунистически вестник. Излизал от 1897 до 1937. Създаден е на 5 септември 1997 година с решение на 4-тия конгрес на БРСДП. Инициативата е на терориста българомразец Георги Кирков. От 1904 година е орган на БРСДП тесни социалисти и на Общият работнически синдикален съюз. След септемврийския метеж, организиран от безродниците по заповед на съветските изчадия адови,
1923 година излиза нелегално във Виена и той я пише. После се прехвърля в България. На вестника сътрудничат, вижте какви изроди, освен Димитър Талев, Димитър Благоев, Георги Кирков, Тарабата, Георги Димитров, Българомразеца, убиеца Жеко Димитров. Той Жеко Димитров е от Хасково. През 1904 година по заповед на другия българомразец Васил Коларов, Тодор Атанасов създава в Хасково марксически кръжок сборище, Коака, Бълшевишка, с около 20 пройдохи от града, между тях и тоя Жеко. На тоя има и паметник в Хасково, има и наименован завод. 23-та година е арестуван тоя безродник, но е освободен. Сътрудничат Христо Кабакчиев, Васил Коларов. През 1938 година ЦК на БКП Тесни социалисти взема решение партиен бандитски парцал орган да бъде само парцала разбойническо дело. Най-значителните си литературни творби, написани с високо художествено майсторство, с които остави името си сред най-талантливите творци на съвременната българска балетристика, Димитър Талев създаде в годините на народната власт. През 52-та се появи първото издание на романа «Железния светилник», а през 53-та и 54-та и двете му продължения – романите «Преспанските камбани» и «Илинден». От тогава до наши дни трите романа претърпяха общо 6 издания. Това си е гавра. Последното е от настоящата 66-та година, в общ тираж 260 000 екземпляра. Само няколко месеца преди смъртта на писателя се появи и първото издание на последния му роман – продължение на Илинден, «Гласовете ви чувам», издаден в 40 200 екземпляра. 40 000, представете ли си? Общо, по данни на Народната библиотека Кирил и Методий, литературните творби на Димитър Талев са претърпели в годините на народната власт у нас на български и други езици 35 отделни издания в общ тираж 471 000 екземпляра. И бълшевишкият изрод Бушнаков завършва така. Литературните произведения на Димитър Талев са превеждани общо на 18 различни чужди езици. През настоящата 66-та издателството за литература на чужди езици в София издаде в превод на английски в превъзходно художествено оформление трите романа на Димитър Талев: «Железния светилник», «Преспанските камбани» и «Илинден». Друг бълшевишки престъпник, Стоян Каролев, е озаглавил статията си «Името и делото му са вечни». На тоя, бе, репресирания, дет се гаврат с него. Комунето Илия Волен също го възхвалява, озаглавил е статията «Светилникът». Ето какво пише Людмил Стоянов, тоя същия, дето с другата жертва на комунистите, активния бандит Радой Ралин, редактират сборници, възхваляващи бълшевишката пияна съветска сган, окупирала България и превърнала я в концлагер. Завършва статията си така за Димитър Талев. В нашата нова социалистическа литература Димитър Талев заслужено за едно от първите места. Не кой да е, Людмил Стоянов го казва. Думи за живия Талев изрича и комунистът Люцканов, главен режисьор на Народния театър за младеща. Изобщо за репресирания Талев, жертвата на комунистите, се отделя доста място. Не смятате ли? За Димитър Талев. Бях чувал да се говори за него сред нашите писателски среди, че упорито работел в провинцията, струва ми се, в град Луковит, върху интересни произведения на историческа тема. Искаше ми се да го видя с намерение да получа тези ръкописи за списание «Септември», където работех в балетристичния отдел през ония години. И ето, един ден пристигна в редакцията не много висок, слабичък, скромен човек, с почти побеляла коса и големи очила, с дебели стъкла за късогледни очи, които блестяха странно над гърбавия му нос. Говореше с плътен глас, сигурно и категорично. Тази категоричност респектираше и задължаваше. Тя търсеше реципрочност. И ние се разбрахме. Повестта за Чипровското въстание беше ангажирана за нашето списание, точно като концлагерист и като изселен, с категоричност и респектира. Така са концлагеристите, обикновено респектират палачите си. И струва ми се, от тук започна пътя на онова историческо повествование, което се разгърна по-сетне в голямата македонска епопея «Железния светилник», «Преспанските камбани» и «Илинден», «Гласовете ви чувам».
В глухата тишина на провинцията се раждаха през ония години образите на Султана, Ниаг, Глаушев, Вардарски и цялата галерия от малки и големи герои, някои от които станаха нарицателни в нашата литература. Внимавайте какво пише комунистическия престъпник Камен Калчев. Талев беше добър събеседник, говореше бавно, мъдро и винаги интересно с дълбока вътрешна убеденост. Той беше човек с ясна и твърдо целенасочена мисъл. Той преследваше свой обществен и естетически идеал, за осъществяването на който бе посветил целия си съзнателен живот след тежките лутания на миналото. Той беше безрезервно убеден в... А познайте в какво е бил безрезервно убеден според Камен Калчев. Дали ще се заблуди комунистическия престъпник Камен Калчев? Как смятате, а? В нашата социалистическа правда и воюваше този същия Талев, дето последният комунист щял да умре в България, е воювал за тази социалистическа правда. За нея тъй страстно, както може да воюва патриот от възрожденски тип. И това го превръщаше в личност със сигурно и непоколебимо място в обществения и литературния ни живот. А отрочетата му и внучетата му да разказват каквото си щат. Спомням си на последната среща на писателите с другаря Тодор Живков по повод избирането на ново ръководство на Съюза. Талев беше много весел, много радостен и щастливо възбуден. Той прекара почти цялата нощ с младеща, доказвайки на всички, че не е стар, че трябва да се весели и да живее същото и всеотдайно, както всеотдайно работим зад пишещата машина. Във филма за Радой, нали, чухте какви са били в този съюз? Само, че те жалат и за Радой, и за Талев. Пак Талев в съюза, пък и в кочината, пък активният бандит бил уволняван от работа от изданието на ЦК Стършил. Тия заслужават линч. Тия наистина заслужават линч, и то безмилостен линч. Комунягата антибългарин Камен Калчев първо е член на ВМРО Обединена. От 38-ма става член на комунистическата терористична банда. След 9-ти е редактор на парцала Септемвриче, списание Пламъче, и Септември 50-та до 53-та, от 57-ма е главен редактор на това парцал. Директор на издателство Български писател 61-62, главен редактор на парцала Септември 66-75, главен редактор на издателство за литература и чужди езици, председател на Съюза на антибългарските дръскачи 62-64, зампредседател на същата тази сбирщина от 74-та. Първия си разказ 100 Изрод публикува 35-та година във фашистка България, монархофашистка, в сборник Сигнал. Сътрудничи на болшевишкия, те са парцали, разбира се. След 9-ти, злокобния 9-ти, има 30 книги издадени. Тоя мизерник пукна на 14 януари 88-ма година. Герой на социалистическия труд. Орден на РБ първа степен. Димитровска награда 50-та година. Също като репресирания Талев. Димитър Талев в ДМЗ Ленин по случай 75 години от рождението на писателя. С колата на окръжния комитет в Перник потеглихме за ДМЗ Ленин. Писателят обикновено мълчи из пътя, но сега е възбудено разговорчив. Той отдавна е желал да посети завода, чел е във вестниците за него и се вълнува от предстоящата среща. Работниците са критични, прями, открити в преценките си, по-различни от интелигенцията, безкомпромисни са. И това е хубаво. То говори за идейна и икономическа стабилност, за високо политическо съзнание. Когато минавахме през Владая, Талев, внимавайте, си спомни за войнишкото въстание през 18-та година. Метежа. Пак осъществен от комуняги и земеделци, антибългари. И след тези пътувания Христо Недялков пише предложение от Христо Недялков, улица Ернст Телман. Другарио директор, от 56-та до 64-та година с Димитър Талев пропътувахме навред и страната. Посетихме много градове и села, където бе обсъждано неговото творчество.
Димитър Талев сред народа, 75 години от рождението на писателя Христо Недялков. Болшевишкият парцал Пиринско дело, година 7, брой 4, 28 януари 1951 година. Македонският писател Димитър Талев разобличава Иван Михайловата банда и Колишевци. Иван Михайловата банда. Не случайно и не по прищявка вземам на ново перото, след продължително мълчание, да си изкажа по някои важни въпроси във връзка с македонското народно дело. Време е всички синове и дъщери на Македония да вложат своите сили в крайния успех на това дело и да не пренебрегват повече своят дълг към македонци. Настъпват отново дни на решителна борба срещу всички тъмни сили, крепители на потисничеството и заклети врагове на свободата и мира, на справедливостта и прогреса. Това го пише Димитър Талев. И време е всеки честен човек с истински патриот да намери своето място в стройните редици на борците за светлото бъдеще на всички народи по света, на цялото трудово човечество. В тия редици желая да намеря своето място и аз, като син на Македония, напоена с мъченическа кръв страна, която и днес в по-голямата си част е под железния бутуш на свои чужди насилници. Преди това обаче, аз дължа да отчета публично голямата грешка, която направих в миналото спрямо македонското освободително дело. Да, наистина. Това е той. Аз съзнавам, че в редиците на честните борци за свободата, правда и мир мога да вляза само с чиста съвест. В миналото аз изневерих на идеалите, на които служиха Гоце Делчев и Димо Хаджи Димов. Ето защо комунягите наименуват хубавия град Неврокоп на името на този Гоце Делчев. И се увлякох по една пакостна и опасна заблуда, като повярвах, че така нареченото ВМРО на известния с кървавата си слава крепител на българския монархофашизъм Иван Михайлов, слушайте внимателно и си отворете ушите, пък такива като Николай Тошев, ако щат да слушат, е наследник на старата народна ВМРО, че той, жандаринът на кобургите, е наследник на Делчев и поставих перото си в неговата услуга. Димитър Талев. Това бе моя основна грешка, която и след настоящето публично отчитане ще остане да тежи на моята съвест. Тук аз ще се постарая да разбуля тая фатална не само за мен заблуда и така още по-ясно ще изтъкна собствената си грешка. Още съживената от Тодор Александров след Първата световна война организация, наречена ВМРО, се очертава авангард на фашистското настъпление против надигащите се народни маси. Тя беше знаменосец на българския буржуазен национализъм, в името на който българското буржуазие искаше да сплоти масите за борба със своите врагове и за подготовка на своя фашистски преврат на 9 юни. Реакционна сама по себе си, тя стана изразителка и застъпница на схващанията и интересите на една само част от македонската и българската общественост, предимно на най-реакционната нейна част. Така ли? В народната борба за повече права и свободи против монархо-фашистката клика, тя се постави всецяло в услуга на тая клика против народа. Колко пъти се споменава монархо-фашизма? При идейни и всякакви други различия в нея и в македонските среди изобщо, тя насочва парабела против всеки, който търсеше освобождението на Македония в съюза с демократическите сили и по пътя на демократическото развитие. Тия недъзи се задълбочаваха и ден след ден тласкаха тая организация към неизбежно и пълно разгромяване. Дори когато тая ВМРО изглеждаше най-силна, тя беше вече смъртно заболяла. В политическите борби в България ВМРО си бе спечелила славата на страшилище и мнозина, всеки според своите си интереси, спекулираха безогледно с тая незавидна слава. Но редом с това, тя си спечели омраза, презрението на голямата част от българския народ,
вместо да запази неговата братска обич и преданост към македонското освободително дело. Крайно реакционна, тая организация бе изолирана и отречена от народните маси, които се вдъхновяваха от светлите идеали на Великата Октомврийска революция и се надигаха в решителна борба за пълното им осъществяване. След убийството на Тодор Александров, неговата ВМРО премина под ръководството на Иван Михайлов. Предимно всички свои недъзи, които продължаваха с още по-голяма сила да се развиват и задълбочават. С това тя решително навлезе в своята смъртоносна криза и през май 34-та бе ликвидирана. Тая гибел, разбира се, беше неизбежна поради реакционния и противонароден характер на тая организация, която подчини се цяло македонското народно дело на българския буржуазен национализъм. Нали си спомняте ония агента Цочо Бърлявски какво пишеше, че Иван Михайлов се подписал в писмо до турския министър-председател? Дали има и сега между нас люди, които все още вярват, че Иван Михайлов, той е безогледен властолюбец, е наследник на Гоце Делчев и продължител на неговото дело? Пред нас е целият живот на Делчев, неговото пълно себеотрицание, неговата героична смърт. Пред нас са и делата на Иван Михайлов. Дела кървави, фашистски, предателски към македонския народ. От май 34-та неговата ВМРО не съществува и ако има все още люди, които вярват, че Иван Михайлов и неговата ВМРО ще извоюва свободата на Македония, те всъщност вярват само в един печален спомен, в един мрачен призрак. И нека днес всички ние, които в миналото давахме моралната си подкрепа на Иван Михайлов, прогоним от очите си всякакви призраци и празни лъжливи видения, които ни водят към още по-голямо предателство. Да станем агенти на американския империализъм и неговите балкански агенти, титовци и гръцките монархофашисти. Намесиха се още едни монархофашисти. Защото безспорна истина е, че днес Михайловщината, Титовщината и гръцките монархофашисти втори път служат на едни и същи господар, на най-големия враг на македонския народ, на американо-английския империализъм. Опа, и него го намесихме. Пред нас е открит широк път, пътя по който вървят всички демократични народи, начало с могъщия, познайте, Съветски съюз. Това е единственият път, който води народите към свободата, към благоденствието. Това е спасителният път и за Македония. Не знаех, че води към свободата. А преди това са избити тук няколко хиляди, няколко десетки, няколко стотици, не десетки, няколко стотици хиляди са избити от тия комунисти, дето водят към светлия път. Но по пътя наистина спасителен път се изправя срещу нас, освен Михайловщината и друг един опасен враг на Македония и не само на Македония. Това е Йосиф Броз Тито, новият монарх на Дедине. Идеалите, които вдъхновяваха народните маси в Югославия в борбата им за нейното освобождение, бидоха известени от една нова идеопоклонническа религия – Титовщината, която значи чудовищно предателство, патологична грандомания, сляп шовинизъм, кърваво потисничество. Името на Тито се налага като име на някакво ново божество. Тито се провъзгласи за пълен господар на Югославия, за най-мъдър държавник, за създател на нова някаква епоха. Той не признаваше ничии предимства и заслуги. Дори безспорните заслуги на Съветската армия за освобождението на тази страна. Оттам иде омразата на Тито и на верните му слуги към Съветския съюз. Омраза, по-доускривана известно време, докато не избухва в открита връжда. Изобличен по един решителен начин, Тито и сам вече откри коварната си игра на лъже-социалист. С това той загуби окончателно любовта и доверието на югославските народи, които се питаха за какъв социализъм, за какво социалистическо строителство в Югославия може да става дума, когато те се отделят от Съветския съюз, от семейството на всички демократични народи. Загубил така доверието на народните маси, Тито с още по-голяма ярост размаха бича на насилието, насърчаван морално и материално от хищните империалисти и подпалвачи на нови войни. Тия империалисти, бе! Титовщината тежи като тъмна отровна мъгла на цяла Югославия, която днес преживява една мъчителна сестранна вътрешна криза.
Тито и неговите палачи, Ранкович, Лукманович, Темпо и други, са в кървава борба с народните маси, които не искат да преклонят глава пред ново робство и които със своя здрав разум схващат по-добре къде е мястото на една истинска свободна възраждаща се Югославия. Те знаят, че не може да има никакъв социализъм, никакъв комунизъм там, където има вражда спрямо отечеството на социализма. СССР. Да, истина е това. Чухте ли? Не Украина, а СССР. И спрямо всички демократични републики, Тито и неговите палачи не можеха да скъсат също тъй и здравата естествена връзка между народите на Югославия и народите на СССР, Полша, Чехословакия и България. И сега за всеки югославски патриот е ясно, че Тито и титовщината, това значи гибел за нова народна Югославия. Предателството на Тито и неговата банда е предателство спрямо цялото прогресивно човечество, спрямо най-светлите човешки идеали. Не ще се намери човешка съвест, която да остане спокойна пред това чудовищно злодеяние. Не ще останем и ние, македонците, безучастни зрители пред това, което става днес в Югославия. Пред кървавите насилия на предателите и пред героичната съпротива на народните маси. В борбата, която кипи днес в Югославия, нашите сърца са решително на страната на потиснатите народни маси и ние няма никога да им откажем нашата братска подкрепа. Така, в редиците на всички честни борци за свобода, мир и правда, ние ще изпълним своя дълг като люде и патриоти. Димитър Талев, а честито неуважаеми дебили, облъчени с комунизъм. Сега ще ви запозная с някои документи, но няма да може да ги виждате, тъй като още не съм ги взел от комисията. МВР, заповед. Мерките, прилагани в трудово-възпитателните общежития за отклоняване на настанени там лица от прояви и дейности, насочени против обществения ред и сигурност и против народните интереси, в много отношения дадоха добри резултати. Известен брой от настанените в общежитията лица със своето добро поведение доказаха, че искрено са се отрекли, внимавайте, отрекли са се искрено от миналата си дейност и са готови да приобщат усилията си за изграждането на демократична и благоденстваща България. Поради това заповядвам за показано добро поведение, затова са го пуснали. Освобождавам от трудово-възпитателните селища следните лица: Петър Георгиев Калев, 40 годишен от Дупница, го освобождават, иначе от София. Христо Стефанов Христов, също от Дупница, го освобождават на 29 години от София. Стефан Николов Малчиниколев, 66 годишен от Русе, него го освобождават от концлагера Русица. Те са общо 103-ма и между тях е Димитър Талев Петров, 47 годишен от София. Изпълнението на тази заповед възлагам на директора на Народната милиция. София, 22 август 45 година. Декларация. Долу подписания Димитър Талев Петров, булевард Паскал Паскалев 1, на 47 години, въдворен в трудово-изправителното селище 10 Дупница, от 27 март до 23 август заявявам, че най-искрено се разкайвам за проявените от мен фашистски деяния в миналото. Как може да си признаваш нещо, което не съществува? И давам тържествено обещание, че за в бъдеще ще вложа всички свои сили и знания за укрепването и успеха на новата ОФЕ власт. Ако втори път се провиня срещу ОФЕ власт, да бъда наказан най-строго. Дупница, 23 август 45 година, Димитър Талев. Щом не е наказан, а го слагат в кочината, значи и го удостояват с награди. Изпълнява обещанието си. А наивниците вярват. Вярвайте, вярвайте. До господин министъра на вътрешните работи, молба от Ирина Талева. Уважаеми господин министре, съпругът ми Димитър Петров Талев, писател на 47, бе задържан от органите на дирекция на милицията на 21 ноември тази година и изпратен в трудово-възпитателното общежитие Куциан Перник. Като вярвам дълбоко и разчитам на вашата справедлива преценка, позволявам си, господин министре, да обърна вниманието ви на следните обстоятелства и факти. Първо,
Здравето на моя мъж се намира в сериозна опасност. Те там ги пращат, за да са здрави, не на курорт ги пращат. Която застрашава живота му. Той страда от хроническа злокачествена язва. И второ, от стеснение на пиура. Болести, които изискват специален режим и постоянен лекарски надзор. Второ, след историческия 9 септември, това го казва жената на Димитър Талев, мъжът ми преживя дълбок идеен прелом, слушайте, отворете си ушичките, който го насочи по пътя на една доблестна, честна ориентация към спасителното дело на ОФЕ. Той заработи всички сили върху новия си голям труд, 36 печатни коли, железния светилник, който роман днес се намира вече под печат. Впоследствие, в послеслова на романа е казано дословно. Железният светилник е книга първа от редица романи, в които ще разкрия забуления в скръбна сянка образ на моя роден край Македония и живота на нейните люде. Така, со силата на художественото слово, бих желал да допринеса също и за изграждането на Македония като свободна и цялостна единица в един братски съюз на всички южни славяни. Послесловът на романа е достатъчен, за да не доказвам, че неговата основна идейна нишка е братството и обединението на всички славяни. Не би било нескромно, господин министре, ако спомена тук, че няма други наши писатели балетристи, запознати така отблизо с македонския бит и носители на идеята за южнославянското братство и единство. Относно идеите и достоинствата на железния светилник и изобщо за художествения метод и мироглед на мъжа ми, може да се поиска мнението на писателя Камен Зидаров, който рецензира книгата преди да бъде издадено разрешение за отпечатването и. А така също и мнението на писателите Георги Караславов, Людмил Стоянов и други, които познават добре мъжа ми. Ще посоча и сложената също така под печат повест «Последно пътуване», в която се разкрива и бичува гнилотата, внимавайте, и упадъка на една буржуазна фамилия. Все в доказателство на идейната ориентация на мъжа ми след 9 септември 44-та ще посочи и неговите художествени репортажи, обнародвани в Боже Господи Седмица, списание Седмица, между които прилагам Момичето на кръстопътя, брой 34 от 46-та година, в който се изразява отношението на автора към новата свободна жена и по-специално се отдава възхвала на девойката милиционерка. Това не го знаете, нали? Човек с човека живее, брой 41 от 46-та година, в който се усмива и бичува животинския егоизъм на прогнилата буржуазка в лицето на госпожа Кити и се зове за бдителност. Боже Господи! До господин министър на вътрешните работи, заявление от Ирина Талева, улица Паскал, Паскалев 1. Уважаеми господин министър, мъжът ми Димитър Талев, 46 годишен, бе задържан на 18 октомври 44-та в София, в Софийския централен затвор. На 26 март тази година бе изпратен в трудовия лагер при гара Свети Врач, а от средата на настоящия месец е в трудовото изправително селище при гара Дупница. Господин министре, най-учтиво моля нареждането ви мъжът ми да бъде освободен по-скоро от лагера, като от години наред страда от хроническо стомашна язва, поради което му е наложена строга диета. Условията на трудовия лагер, храна и физически труд влошават болестта му. Моля господин министре също да се има предвид и затрудненото ми материално положение. Нямам никакви паричен доход, не притежавам никакъв недвижим имот, а съм майка на две малки деца. Очаквайки молбата ми да бъде удовлетворена, оставам с дълбока благодарност. 30 април 45-та година с почит. Ирина Талева. До другаря началник на гражданското отделение при Софийския народен съвет, заявление от Димитър Талев, Петров улица, Паскал Паскалев 1. С заповед номер 61 от 11 юли 1948 година на другаря министър на вътрешните работи въз основа на член 6 буква Б от наредбата за временно ограничение за заселването и запазване общественото спокойствие и сигурност в София ми се отнема правото на софийско жителство. С настоящето заявявам, че ще се установя на ново местожителство в Червен бряг.
27 август 1948 година, заявител Димитър Талев. До другаря министър на вътрешните работи и молба от Димитър Талев, писател, булевард Христос Мирдински, бивша Паскал Паскалев 1. Уважаеми другарю министре, наредено ми от дирекцията на ДС утре 27 този месец да се изсели от София заедно с семейството си. Тая мярка спрямо мене, колкото ме изненада, като незаслужена, много повече ме огорчи, понеже по този начин аз съм причислен към оная категория граждани, които не заслужават доверието на народната власт. А това става в един момент, когато се чувствам с цялото си същество устремен към едно искрено приобщаване към делото на ОФЕ. За доказателство на това мога да посоча следните по-важни факти. Както аз, така и съпругата ми сме редовни членове на ЕОПО, Отечествен фронт, като се включваме дейно, особено съпругата ми, във всички инициативи на нашата низова организация. Като писател сътруднича на отечественофронтовски издания, възложено ми от издателство Народна младеж при ЦК на СНМ да напиша две книги, едната от които е вече написана, предадена и одобрена. Всичко това показва, че не ми липсва съзнание като гражданин и че се ползвам с доверие като писател, което може лесно да се провери на съответните места, Съюза на българските писатели, ръководството на нашата низова организация 86-та при 57-ма секция, т.е. тъкмо в среди, които най-добре ме познават. Независимо от всичко той, аз заявявам, че съм готов публично да се самоизоблича в измама и дволичие, ако се установи и докаже макар и най-малка враждебна проява от моя страна към народната ни власт и към делото на ОФЕ. След всичко изложено до тук, моля ви, другарю министър, да наредите да се спре временно изпълнението на тая мярка спрямо мене и семейството ми, докато изобщо се анкетира случая. 26 август 1948 година с почет Димитър Талев. Това е един от синовете на Димитър Талев, Братислав, роден 1933 година. По образование геолог, палеонтолог, специализира в Хумболтовия университет. Как става това в Берлин? По-късно работи в БАН, и те са репресирани. Започва да се занимава с журналистика и 25 години е заместник главен редактор на списание Наука и техника за младежта. Най-дългогодишното списание в болшевишката кочина за научна популяризация. Там са списания Космос и Орбита. Те са създадени обаче по-късно. Основано е 1948 година. До 1966-та негов главен редактор е Милен Маринов. Наследява го геологът, палеонтолог Братислав Талев. Нали баща му е в концлагер? Заместник главен редактор и реален ръководител на ежемесечното му производство през всичките тези години до смъртта си е Светозар Златаров. Излиза до 1987 година, когато се обединява с писание Космос. След 1980-та се ръководи от заместник редакторите Петрова и Братислав Талев. А от 1981 до края на издава главен редактор е някаква си Петрова. С заместник главен редактор, познайте кой, Братислав Талев. Братислав Талев пътува необезпокояван в чужбина, не само че следва в Германия, там отива 1959 година в ГДР специализация. Пътува в Гърция, пътува в Австрия. Това беше немислимо за синове на бивши хора, на пострадали по някакъв начин от болшевишките изверги. Този Братислав Талев, комунистическата сган, го натиква и него в незаконната Велика Кочина 90-та година. Той е първият главен редактор на комунистическата банда, наречена ДП, Демократическата партия, на комунистическия ортак Стефан Савов. Той я подписва и бълшевишката конституция. Неговото отроче, Климент Талев, пък скоро беше кандидат не от кой да е, а от комунистическото нищожество Бояр Асад. Нали са антикомунисти, бе? Нали са пострадали от комунизма, бе? Какво търсят при приятела на комунистическия престъпник Иван Славков? Та тоя Бояр Асад е в ефир, беше поканил комунистическия престъпник Иван Славков и там гордо заяви, че те били приятели, бе. Иначе Бояр Асад е националист, пък Иван Славков е интернационалист. Обаче са приятели, бе.
ти да бъдеш кандидат от болшевичка банда и да се гордееш с това. А пък обратния Колев, при който бяха и гостуваха, не може да направи разлика между Димитър Димов и Димитър Талев. Сега ще чуете. Приятно, че искам, че имам възможност да ви представя Мартин Валев. Добър ден. Добър ден. Добре дошли. Добре заварили. Как сте, се чувствате в студиото? Добре, добре се чувствам. Дано и добре да се чувствате в парламента, ако влезете. Дано, дай Боже. И Климент Талев. Добър ден и на вас. Добре дошли. Внук на големия български писател. И така, за мен е много интересно, че тези дни си спомняме и за романа Тютюн. Да. Най-вече. А вие с какво се занимавате в момента? Репресирани от комунистите Димитър Талев е избран в Комисията по просвета и култура, чийто председател е Рубен Аврамов, леви. Там са Георги Караславов, академик, и Димитър Талев Петров, народен представител от София. Кръстю Тричков, академик Никола Димитров Обрешков, академик Тодор Димитров Павлов, Филип Кутев Тенев. Това е положението. На 15 декември, четвъртък 1966 година, се провежда първото заседание. Председател е академик комунистическия престъпник Сава Гановски. Другари и другарки народни представители, известно ви е, че на 13 август тази година почина народния представител от 205-ти Плевенски избирателен район Васил Петров Топалски, кандидат член на ЦК на БКП, активен бандит. На 10 октомври почина народния представител от 250-ти Разградски избирателен район доктор Петър Василев Коларов. Отрочето на Васил Коларов, член на ЦК на БКП и председател на Българския червен кръст, бивш дългогодишен министър на народното здраве и социалните грижи. А на 20 октомври тази година почина народния представител от 136-ти Невестински избирателен район Димитър Талев Петров, голям български писател, народен деятел на културата и лауреат на Димитровска награда. Моля всички с едноминутно мълчание да почетем тяхната светла памет. Вчера почетоха светлата памет на болшевишката безродничка Нери Терзиева. Ето, на такива изчадия адови, другите изчадия болшевишки адови почитат паметта им. А нормалните хора би трябвало да се радват, че са се отървали поне част от болшевишките изедници. Е, уважаеми роби на комунизма, това е истината. Истината за болшевишките ортаци. Васил Сеизов, член на Югославската комунистическа банда до нейното разтуряне 21-а година. Защо ли са разтурили, а? Поредната терористична банда, явка от тамошни безродници. Фроска Сеизова ще ми обяснява, че не знаела, че Димитър Талев бил в болшевишката незаконна кочина. Да. Баща й е приятел с Стоя, но тя не знаела. Защо се правят на антикомунисти пред мен, не мога да разбера. И пред майка ми и баща ми. Защо? Че те не са като нас. Те не са от нас. Те не са били сред нас. Защо се набутаха? Защо ни лъжат? Защо ни заблуждават? Припаднала била като чела досието на мъжа си, на баща си. Ми как няма да припадне, ако не знаела? Уж не знаела. Те се едно са живели на различни планети, не в един апартамент. И сега тия нещастници тук с около Талев. Великият Талев. Димче Талев. И оня другия Радой Ралин. Не дейте да се заблуждавате и да се лъжете по болшевишките измишльотини. Търсете истината, така както аз я търса и я намирам. Търсете я и вие. Но след като вие не искате или не можете да я търсите, аз ви я предлагам. Просто я приемете. Част от вас ще ми обясняват, ама аз не съм знаел за това. Да си знаел, бе? Как аз знам, пък ти не знаеш.
Е, добре, хубаво, не знаеш. Айде, приемам. Минали аз ти казвам, значи вече знаеш. Промени си отношението. Ти си променяш отношението към мен, а не към този, който те е лъгал. Който е бил на страната на убийците на българския народ. Не си го променяш към него. Към мен си го променяш. Защо? Че ми чествате някакъв си турски офицер. И като ви казвам, че не искам повече да контактувам с вас, вие най-вероятно се сърдите. Ми да, не искам. И няма защо. Съберете се, безродниците, на едно место и си контактувайте като искате толкова, но не с мене. Аз искам да създам българска антикомунистическа партия от родолюбци, от истински антикомунисти, хора, които мразат и ненавиждат злото, които са закърмени с доброто, които искат да освободят родината си, тяхната си родина. Къде бяха тия нищожества, които сега квичат срещу Русия? За мен е СССР, но за вас Русия. Когато Русия нападна България, СССР, къде бяхте вие, че Трети Украински фронт тук ви окупира? Вас ви нямаше. Напротив, вие викахте ура и ги посрещахте. Окупатора посрещахте. Такова чудо в историята май не се среща. Да посрещаш с цветя и възторжени възгласи този, който ще те окупира, който вече те е окупирал. Вместо да го посрещаш както трябва с оръжие в ръка. И той Радой Ралин се е сражавал срещу собствената си родина. Срещу собствената си родина в полза на чужда държава, на която после отива доброволец на фронт. И вие му издигате паметници и ходите на тия паметници и поднасяте цветя и се кланяте. Защото сте малумни. А, това е много слабо, че сте малумни. Даже не сте и малумни. Нещо много повече сте. Тези, които го правят, говоря. Не за тези, които не го правят като мен. Тези, които го правят. Възхвалявате терористи. Най-долни терористи възхвалявате. И то признати терористи. Самата банда ги е признала за такива. И то за активни терористи, не пасивни. Активни терористи. Ама защото били известни. Ама защото, ами известни ще всеки бълшевишки изрод е известен, че цялата преса беше в бълшевишките кървави ръце и тя ги правеше известни. Най-големите бездарници, само защото бяха членове на комунистическата банда, бяха известни сред вас. А какви таланти, какви мозъци комунистите затриха, без да им мигна окото. Под земята ги затриха, съсипаха ги, вкарваха ги в лудници. Ма това вас не ви интересува изобщо. Какво ви пука на вас? Както и да е, аз ще продължа да изнасям истината за подобни нищожества. Ей, такива дегенерати като обратния Колев да не прави разлика между един комунист и друг комунист, няма значение кой какъв комунист е точно. Че тютюн не е от Димитър Талев. Не е от него. Железният светилник е от него и Вичето вече и още колко сунати романи има. Той не прави разлика, а по отрочето, внучето, Климент, седи като Абдал и вика да. Такива кретени. Ма те на такива разчитат. Те точно от такива имат нужда. Как да бъде той сред нас? Как да, за какво ми е той сред нас? На хубаво место си е, при Боян Расате. Там му е местото на него. Това е положението. България загива. Каквото мога правя. Знам, че нищо няма да направя. Защото нямам вашата подкрепа. Колко души гледат предаването? Една шепа. Няма файтон. Една шепа. И накрая ще завърша пак с молба. Моята молитва към Всевишния. Да даде сили, да даде здраве на моя приятел антикомуниста Георги Ифандиев. Аз като казвам, че България има нужда от него, нямам предвид тая кочина. Имам предвид България, която ние ще направим, която ние ще възродим. Тя има нужда от него и от такива като него, колкото и малко на брой да са. Верно е, че като него няма, той е единствен. Бог да ти даде сили, Бог да ти даде нерви, да издържиш, да издържиш поредното изпитание, което ти е пратил. Знам, че ще се справиш. Аз имам нужда от тебе.
Това беше всичко от нас. Бог да ви пази от комунисти и до следващия път. Рабочая крестьянская революция, о необходимости которой